Asus TUF 15, смяна на заводски зенитна клавиатура, специфичен и пипкав ремонт за наш клиент. Желанието му да сменим клавиатурата на геймърския лаптоп без да сменяме целия Palm Rest, т.е. горния корпус върху нея. Ще бъде интересно, затова ви взимам с мен, за да видите как се случват нещата. Традиционната ни визуална инспекция в случая е излишна, защото знаем какво точно ни очаква. Ще сменяме заводски зенитна клавиатура без да сменяме Palm Rest на лаптопа. Ето тук вече може да видите колко много пластмасови нитови ни очакват, като съм почти сигурен, че са над 50 на брой. Тук, абе навсякъде са. Започваме да ги премахваме един по един внимателно с помощта на мини шлайф. Трябва да се внимава, за да не се пробие Palm Rest или да се счупи основата, която е от тънка пластмаса и фактически държи самата клавиатура. Премахваме металната рамка и отдолу се разкрива уникална картинка. Семки, трохи, тутманици, косми, въобще цял набор мръсотийки. Стартираме и същинската част. Поставяме и притискаме новата клавиатура, като с помощта на този специален поялник разтапяме новите нитови, които също са десетки на брой. Правим го внимателно, за да не повредим някоя от пистите и да прецакаме новата клавиатура. След като приключим, трябва да почистим кочината от матрицата, да се прехвърлим към вентилаторите и радиаторите, както и да сменим термопастата и термопадовите, от които вече няма и спомен. Всичко вече е като аптека, никъде няма и прашинка, а ние не пропускаме дори и малките детайли по лаптопа. Asus-чето вече свети, а ето че идва време и за дългоочакваните и задължителни тестове. Включваме лаптопа и подсветката е чудесна първа индикация за това, че мисията е преминала успешно. Наред, разбира се, и кейборд тестера, който да потвърди, че всеки бутон от клавиатурата работи абсолютно коректно и се отчита от компютъра нормално. Ето, че приключихме и лаптопа работи прекрасно, а вие, скъпи приятели, ако имате необходимост, потърсете ни във всички социални мрежи TikTok, YouTube, Facebook, Instagram или на нашия сайт pctech.bg. Бъдете здрави, приятно лято, виждаме се пак. Чао!